се, за да споделим резултатите от един вълнуващ за нас проект. Аз се казвам Даниел Джинсов и съм председател на Младежко сдружение за мир и развитие на Балканите, водещата организация в проекта Академия за младежко участие, който се осъществи в партньорство с Национален младежки форум. Първо ми се иска да кажа няколко думи за защо решихме да правим един такъв проект. Бяхме провокирани от една страна от дългогодишния ни опит и работа с младежи на терен. И по-скоро провокацията ни идва от това, че все още, въпреки десетките години работа, виждаме, че за нашата държава младите хора и младежките политики не са приоритет. Те са по-скоро приоритет само на думи, но на политики и на действие всъщност все още не се вижда да имаме младите хора да бъдат поставени в фокус. Ние вярваме, че всъщност младите хора са ресурс, който трябва да бъде, в който трябва да бъде инвестирано най-много, отчитайки предизвикателствата на днешното време, отчитайки предизвикателствата на нашата страна. И за това нещо има не много, но има данни, които го потвърждават. Пример за това е в годишния доклад за младежта от 2019 година, един от последните, който е показан и приет. Това само по себе също е доказателство за думите ни. Говорим за данни от 2019 година, но в него се отбелязва, че едва 3% от младите хора в страната се интересуват от политика. За нас това е много притеснително и то се вижда много ярко в последните няколко години с политическата криза, в която сме изпаднали, че всъщност ние имаме нужда от нова сила, нова енергия и нови хора, които да бъдат истински политически лидери. Това под някаква форма беше и голямата ни цел на проекта. Ние неформално си казахме, че всъщност искаме да обучим бъдещи лидери и политици, които когато пораснат, така да го кажем, всъщност могат адекватно да заемат тази позиция и когато правят политики, винаги да имат предвид нуждите на хората покрай тях. Да се допитват, да проверяват дали това, което те мислят като представители на някакви групи от обществото, всъщност наистина са истинските нужди на тези хора. С този проект целяхме да повишим гражданската осъзнатост на 60 младежи от цялата страна на възраст между 15 и 25 години с фокус върху млади хора от малки населени места и да подкрепим активното им участие в демократичния живот на общините и общностите, към които принадлежат. За да постигнем тази голяма цел, си поставихме няколко подцели, като една от тях беше именно да повишим цялостното им разбиране за гражданското общество, за гражданското участие като процес и за демокрацията като система, в която ние живеем и функционираме. Всъщност, какви са основните елементи и ценности на тази демокрация. От друга страна, да повишим доверието и интереса на младите хора към институциите, тъй като това за нас също е проблем. Оттам нататък да повишим техните умения за организиране, планиране и осъществяване на събития, а именно по този начин те да могат да бъдат една активна част от своите общности и общини, за да могат, разбира се, да отстояват своите позиции. Ние си заложихме, че те трябва да развият умения за аргументирано отстояване на тази позиция, не просто да застават и да говорят празни приказки. Разбира се, имайки предвид, че живеем в ерата на технологиите, да повишим техните цифрови умения и компетенции, както и медийна грамотност. Един от големите проблеми също в днешно време са фалшивите новини, дезинформацията, мисинформацията, тъй че за нас беше важен аспект да ги направим по-критични и когато някой ни казва нещо, да можем да проверим и да оценим това наистина ли е така или са празни думи. И на последно място си сложихме една така, бих казал, амбициозна цел, да повишим заинтересоваността на институциите към младите хора, представяйки възможности за качествен диалог между младежи и власти имащи. Дали успяхме да го постигнем всичко това, ще кажа малко по-късно, но за да можем да го постигнем, в проекта заложихме няколко основни момента и етапа.
Като започнахме с едно обучение, което беше моето място в демокрацията, именно там да минем през основните неща, свързани с демокрацията, с гражданското участие, с представителството, след което имахме една онлайн фаза, в която по-скоро вече започнахме да работим. Имаше няколко вебинара, един от тях беше свързан с поручвания и допитвания, именно как да ги правим, как можем да разберем кои са нуждите на хората около нас. И разбира се, обърнахме малко по-голям акцент и върху политическите партии. Нещо, което много ги стряска младите хора в днешно време и не само тях, но доста често чуваме фразите: не, аз с политика не се занимавам. А всъщност ние сме изплашени това да бъдем част от партия, не разбирайки какво всъщност е партията. И затова за нас беше важно да им покажем какво е една партия, как се конструира, какви са нейните елементи. И всъщност те имаха за задача да направят свои младежки партии, стъпвайки на свои общи ценности, споделени, и да се групират в тях. За да може след това именно да отидем в една симулация на младежко народно събрание. Какво е народното събрание, какви са елементите там, каква е работата на един народен представител. Ние от телевизора виждаме много малка част от това, което всъщност прави един народен представител и е вменено като негови задължения. След което от тази симулация, излизайки от нея, имахме втора онлайн фаза, в която вече да си говорим за това как се разработва един политически документ и как можем да го разпространим сред заинтересованите страни, за да покажем какви са нашите искания, каква е нашата визия и мнение по отношение на политиките, касаещи нас самите като млади хора. И накрая преминахме към едно друго обучение, качвайки ги на най-високото място в нашата страна, като място за вземане на решение и правене на политики, всъщност да преминем отново към фокуса на нашите общности, и обучението беше свързано с това как се организират събития и инициативи, за да може участниците да, стъпвайки на своите поручвания, стъпвайки на всичко това, което до момента им се беше случило, да измислят какво искат да правят облечено в действие отново в техните населени места, там където са те, сред техните общности. И накрая, разбира се, да осъществят всички тези инициативи. Част от тях вече са изпълнени, част от тях предстои да се изпълнят. Но сега малко в цифри може да кажем обобщено какви резултати постигнахме. Проекта беше планиран за 1 година, в последствие беше удължен и стана почти 2-годишен, 23 месеца. В него взеха участие 74 участника общо, включвайки се в различните му етапи. Преминаха през 2 обучения, минаха една симулация на Народно събрание, имаха една кръгла маса в Народното събрание с депутати и председатели на парламентарни комисии, 2 онлайн фази. 4 от 7 партии бяха направени, 7 партии от младежите, като 4 от тях се включиха в Народното събрание младежко. В рамките на симулацията бяха развити 15 законопроекта, върху които те работиха, които те самите създадоха. Накрая всичко това влезна в една обобщена декларация от Първо младежко народно събрание. Бяха проведени 12 срещи между младите хора и власти имащите, хората вземащи решения на различни нива, дали било от Общински съвет до министри, депутати и така нататък. От 18 планирани инициативи към момента имаме 14 осъществени такива, като в тях към момента имаме над 400 други младежи, които са били достигнати и включени в инициативите на тези хора. Смело можем да кажем, че за нас резултатите надминават нашите очаквания, това, което си бяхме заложили в началото. Вярваме, че винаги може и по-добре, но да, гледаме напред. Сега ми се иска да дам думата на колежката ми Розалина, която беше един от водещите обучители на академията, и тя да разкаже малко по-подробно за различните етапи. Благодаря ти, Дани.
Да, може би преди да преминем в по-подробно описание на това какво се случва във всеки един от етапите, е важно да споменем, че в този проект методиката, която ние използваме при обучение на млади хора, се базира на методите на неформалното образование, което е страшно подходящо и според нашият опит един от най-успешните начини младите хора да усвоят трайно и устойчиво компетенции. Т.е. те да имат един набор от знания, умения, нагласи, защото и тези три неща са нужни, за да имаш завършена компетентност в нещо, които да останат и за в бъдеще. Затова и проектът е всъщност толкова продължителен и толкова, може би, отстрани сложно изглеждащ като поредност на етапите. Това са 6 етапа ли преброихме, което е доста работа, но именно взаимовръзката между тях е това, което според нас осигури тези резултати, които вие преди малко видяхте, защото 14 от 18 инициативи планирани всъщност е изключително висок процент успеваемост и това са едни млади хора, които наистина накрая са положили усилия и са осъществили някаква младежка инициатива. Според нас, нещото, което хората пропускат, когато казват, че искат младите хора да са по-активни, е именно факта, че за да бъдат активни, младите хора имат нужда от така наречените компетенции за участие. И как ние развихме тези компетенции за участие у нашите млади хора. В проектът видяхте, че има няколко фази. Първата беше обучение на живо. Така нареченото моето място в демокрацията. Това обучение имаше за цел да даде целият голям контекст на тези млади хора. Ние живеем в демокрация, кои са нейните елементи, какво е необходимо за да функционира тя правилно. За целта имахме човек от академичните среди, който представи теоретично тази информация, но за да има все пак връзка с реалността, бяхме поканили и един народен представител, който да разкаже отвътре как изглежда това упражняване на демокрацията. И всъщност в тази симбиоза между теория и практика през целия проект младежите се бъркат и се опитват да намерят къде е тяхното място. След обучението на живо последва онлайн фаза, в която вече младежите и придобитите им знания за това как функционира демокрацията трябваше да преминат напред, като помислят как биха формирали те самите едни партии и каква била програмата на всяка от техните партии, как може да я подплатят. Затова и втората и онлайн фазата беше насочена към това те да разберат как се провежда проучване и как всъщност събираш мненията на хората, защото народният представител би трябвало да представлява хората. След като осъществиха своите проучвания, младежите набелязаха приоритети, формираха се спрямо ценности, спрямо теми, по които искат да работят в няколко партии. Дани спомена, че това са 7. 4 от тези партии реално участваха в следващия етап, в симулацията на Народно събрание. Тази симулация ние смеем да твърдим, че и целият проект, но и тя по-специално са нещо, което за първи път се случва точно по този начин и позволява на младите хора точно в тази дълбочина и детайл да влязат, когато ги обучаваш на нещо, което е свързано с нашия реален живот, т.е. как функционира държавата ни, как се коват законите и какъв е редът, по който се случват нещата. Според нас това знание помага да не се ядосваме на празно, а напротив да имаме инструментите да правим намеси в средата. Една от намесите, която освоиха нашите младежи, е това как се прави закон. Затова и в симулацията на Народно събрание те бяха разделени в парламентарни групи, имаше реални комисии, които работят по конкретни няколко теми. В тези комисии те разглеждаха законопроекти, които сами са написали. Някои от тези законопроекти бяха написани още в първата онлайн фаза. Накрая Народното събрание излезе с декларация обща, в която има препоръки по тези няколко теми, които са за децата, семейството, младежта и спорта, култура и медии, образование и наука, регионална политика, благоустройство и местно самоуправление, пряко участие на гражданите и взаимодействие с гражданското общество. Това са 5 теми, по които те работиха и в комисии. Тази декларация още в рамките на симулацията беше представена в кръгла маса в Народното събрание, защото няма как идеите да останат на хартия.
трябва да можеш да ги представиш аргументирано пред хората, които вземат решения. Тоест това беше поредното упражнение за младежите, които участваха в проекта. Те не само да могат да напишат един документ, а всъщност да могат да представят своята мисъл за този документ, логика и значението му пред хората, които реално вземат решенията. Имахме няколко народни представители от различни комисии по време на кръглата маса, с които младежите дискутираха своите препоръки. Декларацията, която излезе като резултат от тази симулация, се зарадва на разпространение на различни нива. На ниво местна власт, в Столична община, в Ямбол, в Павликени, в Куклен. На ниво Народно събрание беше разпратена до всички народни представители. Не само няколкото, които се включиха в кръглата маса, и то няколко пъти е била разпратена. Беше представена на срещи в Министерство на младежта и спорта и Министерство на образованието и науката от самите младежи, които бяха участници в проекта. Тоест те положиха страшно много усилия, наистина това, което са извели като препоръки заедно, да стигне до когото трябва. И това е отново нещо, на което ние искаме да ги научим. Важно е това, което правиш, да има отзвук и да го доведеш до своя край. Втория вид интервенция в средата, за която си говорихме с младите хора, беше организирането на младежки инициативи, тъй като една младежка инициатива може да бъде под много различни формати, да таргетира много различни групи. Без значение какво искаш да направиш, събитието е неизбежно. Затова и второто живо обучение след симулацията беше насочено към развитието на умения за планиране на инициативи. По време на обучението младежите имаха възможност да седнат и доста детайлно да изпланират инициативи, които искат да осъществят в своите общности. Детайлно означава, че всяка инициатива имаше разписана конкретна цел, която иска да постигне, конкретни групи, които иска да ангажира от обществото, било то техните връстници, общината или някой друг, който има отношение към проблема, който инициативата решава. И съответно, накрая на това обучение, младежите излязоха с едни много подробни таблички, които след това имаха предизвикателството да превърнат в истински действия. Те след малко ще се появят тук отпред и ще разкажат как премина този процес с превръщането на една табличка и написан текст в истинско действие. Но по нашите наблюдения те се справиха чудесно и всъщност бяха страшно гъвкави, защото нещо, което си планирал, може да претърпи промени на база на средата. Ти работиш в контекст, в среда, която се променя и трябва да бъдеш гъвкав, защото тя е динамична в днешно време. Много накратичко, някои от замерванията, които правихме ние през цялото време, за да проследяваме всъщност младежите как се движат през нашите обучителни цели, до каква степен ги постигаме, дали трябва ние самите да направим някаква промяна в обучителния процес, така че да наваксаме някъде, или има нужда, която не сме помислили до момента, но може би трябва да отговорим и трябва да вкараме някакъв модул, който да разшири определена тема. Няколкото замервания, които ние направихме, не знам дали тази презентация се вижда, честно казано. Добре. Няколко въпроса, които ние зададохме, за да замерим развитите умения у младежите, бяха доколко си запознат как функционира държавата. Те попълваха въпросник преди и след. В отговорите преди, т.е. преди всичките обучения в проекта, наблюдаваме едно средно ниво, по-скоро се колебаят, най-много хора са дали от 1 до 5 е скалата, по която те се мерят. Най-много са дали тройка, т.е. чудят се доколко са запознати. Това е самооценка, т.е. те преценяват сами за себе си. Тоест тук имахме най-много тройки и долу-горе поравно 1, 2, 4 и 5 от двете страни на стълбчето с многото отговори 3. След обучението наблюдаваме мнозинство на отговорите 4 и 5, т.е. има едно преместване на хората, които се оценяват с 1 и 2 ниско в по-високо ниво на самооценка, на собственото си разбиране. Това е въпрос, който мери знания. Може ли следващия?
Добре, до каква степен умеете да защитавате позицията си аргументирано е въпрос, който, разбира се, мери умения и отново те преценяват сами за себе си доколко могат да се справят с това предизвикателство, да защитаваш позиция. Отново, тук преди отговорите са главно 3, с 3 по скалата от 1 до 5 и имаме долу-горе по-малко се мерят като 1 и 2, малко по-малко, малко повече 4 и 5. Важното е, че след обучението имаме огромен ръст в измереното 4 и 5, конкретно 4, т.е. отново хора, които се оценяват ниско, сега вече се оценяват по-високо. Последният въпрос, който мери нагласи. Как оценяваш готовността си да поемеш инициатива за разрешаване на даден проблем? Отново същата е картината. Имаме в началото колебаещи се оценки и след обучението се наблюдава повишение и повече сигурност в отговорите. Тоест, ясно 4 или 5. За нас е важно да се работи с нагласите на младежите, защото нагласите са това, което инициира действия. Чистите знания или чистите умения не са това, което мотивира човека действително да положи усилия към някаква цел. Затова и неформалното образование като инструмент според нас е един от най-подходящите начини да се развиват правилните нагласи на младежите. Добре, може би дойде момента да поканим и самите младежи. Някои от тях вече са с нас тук на масата, но има още, които не се виждат толкова добре, за да споделят своят личен опит. Здравейте от мен. Казвам се Георги Данов, на 20 години от Ботевград и съм участник в академията. Неповторимо, така с една дума бих описал приключението, наречено Академия за младежко участие. Както и Дани спомена, всъщност една от целите на академията е създаването на бъдещите политици на България. И аз смятам, че тази цел вече започна да се изпълва. Аз в момента съм общински съветник в родната ми община Ботевград. Благодарение на нашите страхотни обучители, с които имах честта да работя по време на академията, осъзнах, че ние младите хора имаме отговорността за нашето бъдеще и трябва да работим и да се борим за него. Вдъхновен от всички знания и умения, които получих по време на обученията, аз реших да се кандидатирам на последните местни избори. Получих подкрепата на хората и по този начин се наредих сред най-младите действащи политици в България. Академията разви мои умения за водене на дебати, за публично говорене, за аргументирано отстояване на позиции и също така доразви знанията ми относно демокрацията, държавното устройство и взаимодействията с обществото, които лично за мен са много важни, а и са от безценна полза при работата ми в Общинският съвет. Като етап от академията, който на мен лично беше най-интересен и полезен, бих определил симулацията на Народно събрание, където с колегите успешно пресъздадохме една парламентарна седмица. За мен лично този етап беше най-полезен, понеже може да се каже, че Общинският съвет всъщност е едно умалено копие на Народно събрание, което просто действа на по-местно ниво. Безценни за мен също са и контактите и приятелствата с активни младежи от цялата страна, които създадох. Мисля, че успяхме да създадем една подкрепяща среда с колегите и бих си позволил да кажа, че ние си станахме едно голямо семейство. Голямото семейство на Академия за младежко участие, на което аз съм горд да бъда член. И Академия за младежко участие променя животи. Промени моя живот. Смятам, че по някакъв начин е променил живота и на моите колеги. Вярвам, че променя и ще променя за по-добро България и младите хора на България. И вярвам, че резултатите от тази промяна тепърва ще стават все по-видими. Здравейте, казвам се Кристиян Ангелов, на 17 години от град Правец и също съм част от Академия младежко участие, още от самото начало, от първа фаза. Това, което ми даде Академията, беше именно увереността. Тъй като когато влязох в проекта, бях изключително неуверен, притеснявах се да говоря публично, нямах абсолютно никакъв опит в дебатирането и откритото говорене, но след всички тези процеси, всички обучения,
и компетенция, която придобих по време на академията, смея да твърдя, че излязох като един уверен младеж, който познава своите права, познава, разбира се, и своите задължения, има нужната компетенция по въпросите, свързани с младежта и политиките, които ни обхващат като хора и като общност. И може би едно от най-важните неща, което се случи по време на академията, за мен бих казал, че това беше един преломен момент, тъй като след първа фаза на академията навлязох повече и в младежките организации. Впоследствие станах и председател на Национален ученически парламент, организация, която се занимава с ученическо представителство, нали, на национално ниво, и впоследствие в няколко други младежки организации, които умения наистина изключително много ми помагат. Най-вече това, което научих по време на академията, как се работи с нормативни документи, с закони, с наредби и прочее, изключително много влиза в употреба по време на работата ми с различни екипи, младежи, бих казал и приятели, както каза и Георги. Ние сме едно голямо семейство, което се подкрепя и е наистина будно. Будно да действа. Здравейте от мен, казвам се Алекс Илиев, на 17 години съм и съм от град Ямбол. Цялата приказка, както разбрахте, започна преди година и няколко месеца. Преди това определям себе си като незапознат, неинформиран, не можех да си поставям цели. Като цяло неща, които са изключително важни в личен план, не бях развил. Сега съм част от управителния съвет на Младежки парламент Ямбол, благодарение на академиите и знанията, които съм придобил там. Като цяло, за мен академията беше средата, която ми даде възможност първо да опозная себе си, да подобря качества в личен план, да развия меките си умения, комуникацията, работата в екип и като цяло адаптивността ми, да познавам политически документи и функцията на държавата, на властта, местната и националната. И поради тази причина и уменията, които придобих там, в последната година работата ми с общината е станала в много по-тесни взаимоотношения. Развиваме много добре Младежки парламент Ямбол. Прекарваме доста инициативи през него, които организираме дори от личен план. Уменията, които се придобиват там, са много широко спектърни и мисля, че имат голяма приложимост като цяло в бъдещия живот на един младеж, защото това наистина са неща, които са фундаментални и в всяка една сфера на живота са приложими. Това винаги се го обяснявам и казвам на всички останали, които имат някакъв интерес като да бъдат граждански активни, че наистина тези академии и тази среда пали искрата и тя е преломния момент, в който младежите, които ще поведат дадена група от хора, получават така амбицията и желанието, стремежа да променят средата, в която живеят като цяло. Здравейте, аз съм Иван, също съм част от Младежки парламент Ямбол и съм на 18 години. Първо няма как да не започна с теоретичните знания, които сме придобили на Академия за младежко участие, понеже те са в основата на всичко. Наистина ние получихме едни по-задълбочени познания за демокрацията и за това, че властта на народа не стига до това само да пуснат техните гласове. Научихме много за това как можем да стигаме до местната власт, както и до националната. Разбрахме и за политическия компас, как да се ориентираме ние като личности в него. Така че тази теория ни помага на първо място, когато искаме да реализираме нещо, да знаем към кого да се обърнем
и какво трябва да сме подготвили, за да се обърнем най-малкото, понеже дори да знаем кой може да ни помогне, когато нямаме ясна представа какво искаме, без да сме го описали, без да сме представили конкретен план, за което учихме много подробно. На практика единият модул беше ориентиран изцяло към писането на план и проект. Така че вече можем, когато отидем пред някого и да кажем искаме това, това и това и сме подготвили това и това, това. Доколкото уменията, които сме развили, разбира се, комуникационните умения, там имахме възможност не само да говорим пред голяма публика и да преборим всъщност най-често срещания страх в света, както и да имаме възможност да се срещаме в групи, да организираме инициативи, да правим неща съвместно заедно, където трябва да практикуваме ефективна комуникация, да се разбираме с другите хора, да се научим да се изслушваме, разбира се, понеже това е най-важното нещо в хорските взаимоотношения. Също мога да кажа, че организационните ни умения са се подобрили доста, понеже работим много по-структурирано в инициативи от Младежки парламент Ямбола и не само. Бих могъл да кажа, че и в личния си живот и в работата ми. Просто всичко се случва много по-плавно. След като човек на нашата възраст, понеже повечето младежи, които не са ходили на обучение като Академия за младежка участие, не са се сблъсквали с нещо подобно. Така че ако трябва да погледна от емоционална гледна точка, може би Академия за младежко участие е нещо страхотно, което е просто неописуемо. Там създадохме такива приятелства, които вече са от над една година с нас и продължаваме да поддържаме контакт, което е просто страхотно. Просто е неописуемо. Здравейте, казвам се Петър Петров, на 17 години от Велико Търново. За мен през тези 14 месеца АМО беше едно семейство. И искам да благодаря на организаторите, на господин Джинсов и екипът му, че именно създадоха една общност на младежи. Но никакви да е младежи, ама целенасочени и целеустремени младежи, които знаят какво искат и знаят как могат да променят положението в държавата. Защото, както знаем, то, особено при младежите от статистиката, която изложих в началото, не е много положителна. АМО през това време създаде множество контакти между участниците, създаде една сплотена общност и развил нас множество умения, като организационни. Научихме се по време на второто обучение да създаваме инициативи, да си определяме целева група, какво искаме да създадем и от какво има нужда самата младеж. В първото обучение бяхме запознати с широкия идеологически спектър на идеологиите и самите им идеи. След това, по време на един доста дълъг период от време, създадохме партии, които ги развихме в парламентарни групи и чиято кулминация беше симулацията на Народно събрание, в която голяма част от участниците участвахме. Създадохме и написахме множество политически документи, като устав на партия, декларации на парламентарни групи и най-вече законопроектите. И в буквален смисъл влязохме в обувките на депутатите. Така, проведохме също и една кръгла маса с част от депутатите, които са представители на различни комисии и именно бих продължил с това, че ние се научихме и развихме нашите комуникативни умения. Научихме се и говорихме с представители на основната власт, а именно общината, общинските съветници, кметовете, така и до националната с депутати, народни представители и прочее. Какво още може да се каже? Ще препоръчам на моите хора да участват в такива форми, академии, обучения и прочее, тъй като ще създадат доста контакти, които ще им потребват в бъдеще. Ето, примерно, аз участвам в няколко организации в БМЧК, в Велико Търново, в градски ученически парламент на територията на община Велико Търново, в Дружеството за ООН и тези организации също ми дават множество умения, с които мога да продължа в образованието си и тези умения могат да им послужат с десетки години напред.
те ще създадат множество приятелски контакти, които ще им потребят, разбира се, в живота и най-вече професионалните умения, които не са за пренебрегване. Защото само за 14 месеца от това, което сме научили, това би се сравняло на десетки години това, което бихме научили в училище, тъй като тук се набляга най-вече на практиката, на усъвършенстването на теоретичните познания. Здравейте от мен, аз съм Десислава Гинчева, на 18 години от град Пловдив, член на Дружеството на ООН за България. Доста мога и аз да говоря на темата Академия за младежко участие, тъй като мога да кажа, че подобрих доста от своите качества, благодарение именно на Академията, с цел да се развивам и да постигам по-добри резултати. Едно от които е организацията, тъй като доста често се чувствах предизвикана от управлението на времето и задачите ми. Академията ми помогна да се преборя с това, да работя по по-ефективни начини за планиране и за организация. Друго нещо, което така ми помогна също Академията, е развитие на социалните умения, тъй като именно интеракцията с хората е много важна от учебния процес, съответно и за всяка една кариера. И също така укрепих своята настойчивост и упоритост, тъй като предизвикателствата, пред които бяхме изправени, не бяха лесни, но въпреки това ние успяхме да се справим и затова беше важно и да се научим как да се справяме по ефективен начин. И точните думи, които определят всъщност това цяло преживяване и приключение, всъщност е Академия за младежко участие, тъй като просто няма да не измисля дума, която да събере цялото приключение, целият проект, така че и аз апелирам всеки, който има възможност да се включва в такива инициативи, в такива проекти, защото си заслужава. Благодаря. Добре. Сега идва момента, в който тук имаме представители от 3 екипа, които осъществиха своите инициативи и сега ще им дадем възможност да разкажат малко повече за своите инициативи, каква е била инициативата, какви цели са си поставили с нея и всъщност какво са успели да постигнат като резултати. Кой иска да е първи? Здравейте отново. Проектът, който разработихме по време на Академия младежко участие, все още продължаваме да разработваме, тъй като той е с по-дългосрочен план за изпълнение. Беше именно предприемането на действия за създаването на Общински младежки съвет на територията на община Правец, тъй като там съществуват изключително много активни будни младежи, които, за съжаление, нямат организация, която да развива техният потенциал, техния капацитет. И именно това беше и причината, заедно с екипът ми, който е от Георги Данов и Петър Петров от Велико Търново, да се активизираме и да започнем да предприемем действия по създаването именно на тази организация. Като за начало, за да бъде всичко устойчиво и издържано пред отговорните институции, ние направихме анкетно поручване, което представихме пред общината, като от него 73,2% твърдо заявяват, че подкрепят създаването на подобен тип организация и са съгласни да се включат. Едва 7,4% от анкетираните са против, което е една много добра стойност и показва именно интереса. Каква е целта на тази организация и каква е целта като цяло на проекта? Целта е именно да овластим младежите, да им дадем основата за изява и нужното поле за изява и също така да се подкрепят бъдещи проекти, които да бъдат създавани от тях посредством техните идеи и техните виждания за развитието на местната общност. И може би като крайен извод и това, което очакваме да се случи след създаването и по време всъщност на създаването на тази организация, именно
това, че ние очакваме тази организация да доведе до по-достъпна среда за младежите и, разбира се, подкрепа сътрудничество и партньорство с отговорните институции и местни младежки организации, а защо не и национални. Въобще това е за проекта. Тук вече другите може да споделят повече за техните проекти. Така, инициативата, с която нашия екип се беше захванал. Първо, нашия екип се състои от 5 членове, които днес нямат възможност да са тук, но както и да е. Нашата инициатива беше свързана с повишаването на финансовата грамотност на младежите между 15 и 29 годишна възраст в София и в Пловдив. Целта ни беше да подобрим финансовата им грамотност, тъй като едва 39% от младежите в България имат висока финансова грамотност. Това е според статистика от ПИЗа. Захванахме се с тази задача, тъй като това е доста важно за бъдещото финансово благополучие на младежите, тъй като е важно да можем да разпределяме личните си финанси. Подготовката на събитията включваше организиране на зали, подбори, покана на лектори, също така търсене на потенциални партньори. Популяризирането на инициативата започна с изготвяне на покана, която след това беше изпратена до различни училища в България, също така и чрез социалните мрежи. Инициативата се проведе на 11 юни в София, в Висшето училище по застраховане и финанси и на 8 юни в Пловдив, в Младежкия център, като всяко събитие беше разделено на 2 части, практическа и лекционна част, като в лекционната част бяха засегнати теми като спестявания, инвестиции, видове кредити, какво е бюджет, как да го управляваме, разбира се и други. Практическата дейност пък беше свързана с разпределянето на личните финанси. По време на самите събития, лектори като Александър Иванов, Тодор Попов, доцент доктор Джеймс Йовски и Преслав Китипов взеха участие. Общия брой младежи, до които успяхме да достигнем е 80, 30 в Пловдив и 50 в София, като ние и до ден днешен продължаваме да им изпращаме ресурси и полезна информация на тази тема чрез нашата Viber група. След проведените обучения пратихме една анкета, чрез която успяхме да проследим доколко е било ефективно нашето събитие, като 70% успяхме да повишим финансовата грамотност. Инициативата успя да стигне и до доста млади хора, което може само да ни радва. И успехът на нашата инициатива и даде началото на още такива различни проекти в други училища и в други градове в България. И е важно да има образование по финансовите въпроси с цел да се достигне до още младежи и да се укрепи тяхната финансова грамотност. Благодаря. Инициативата, с която нашият екип се зае, беше организирането на мотивационна лекция, именно с филантропа доктор Милен Врабевски. Използвахме всички организационни умения, които сме научили на академията, и като цяло идеята да организираме подобно събитие дойде точно от там, и това е наистина да приложим на практика нещата, които сме научили. Имахме голям интерес да видим кое ще ни провърви, как ще се случат нещата, и заради това може би качихме толкова високо летвата, решихме да се свържем с човек на толкова голямо ниво. Комуникацията с него осъществихме чрез Павел Тодоров, е председател на клуб за личностно развитие Ямбол, защото решихме, че по този начин ще имаме по-голяма възможност да използваме ресурса на този човек. Залата, която бяхме заели, беше с почти изпълнен капацитет, 120 души. Преобладаващия процент беше млади хора, и темата на лекцията общо взето беше споделяне на опит, защото това в момента е
младежите проявяват много голям интерес от това да се учат от успешни хора. И като цяло ние разчитахме на директната обратна връзка, защото след лекцията беше отворена дискусия, имаше време за въпроси и след това събрахме така първите впечатления от участвалите. Наистина бяха изключително впечатлени и радостни да инвестират време в присъстване на подобен тип събитие. Това, което разбрахме от тази инициатива е, че занапред ще продължаваме да правим подобен тип неща, защото си го бяхме поставили като цел да пробваме, а след това да видим дали нещата ще провървят, но наистина обратната връзка беше изключително така удовлетворяваща и сме готови да променяме. Добре, благодаря ви. На мен ми се иска все пак да изборя и останалите инициативи, които са се случили или по които продължава да се работи. Някои от тях са наистина с перспектива дори в следващата година да се работи, тъй като са по-големи, по-амбициозни. Една от тях е Младежка академия. Подобен формат на това, което направихме. Самите участници имат амбицията да направят нещо подобно. Кътове за изкуство, спортна площадка в Нова махала, волейбол на среща, зелен цветен кът в Ямбол, идейна работилница, кариерно ориентиране, път към дивото, младежко пространство в Ямбол отново, работа с бездомни хора, Пловдивски младежки парламент, превенция за употреба на психоактивни вещества, екологична седмица и фолклорен клуб. За мен е много важно да отбележа, че всички тези неща са само единствено плод на идеите и въображението на участниците в академията. Ние от своя страна сме ги подкрепили, провокирали, но в никакъв случай не сме били хора, които да казват какво трябва да се прави. По-скоро сме били там, за да казваме как могат да го направят, да им помогнем, но генерално всичко това си е плод на техния младежки ентусиазъм. Преди да продължим нататък, ми се иска да поканя тук при нас и Христо Радославов от Национален младежки форум, другия основен партньор в този проект, тъй като нашето сдружение като част от платформата Национален младежки форум решихме, че е много съществено и значимо да го направим заедно. Заповядай, Христо. Благодаря, Даниел. Всъщност, първо бих искал да направя една малка стъпка назад, наблюдавайки Академията за младежко участие малко по-отгоре, тъй като прекарахме последните няколко минути в това да задълбаем в детайли и в концепцията, методите и самите впечатления на участниците, нещата, през които са минали. Заслужава си отново да погледнем Академията отгоре, защото тя наистина е едно красиво явление, което ангажира и включва младите хора на България. Отново всъщност да се хвана за това, което Дани представи преди малко. Аз съм Христо от Национален младежки форум. Отговарям за комуникациите на организацията и всъщност защо тук вече Национален младежки форум в ролята си на Национален младежки съвет се занимава с младежки организации и подкрепя такива инициативи, защото в нашата съвкупност, в нашата мрежа, ние имаме съвкупност от младежки организации, които подобно на Младежко сдружение за мир и развитие на Балканите се занимават с подобни градивни граждански инициативи. Защо от НМФ обаче решихме да подкрепим тази инициатива, този двугодишен проект, този всъщност много повече двугодишен, тъй като той е дългосрочен проект с дългосрочни резултати? Защото в него разпознахме едно пълно изпълнение на нашата мисия, идеи и цели за благоразвитие на младите хора в България. Работа с и за младите хора беше изпълнена в рамките на този проект. Личностно развитие, отбелязахте, може би и аз докато слушах участниците до сега, една градация в техните умения, тяхната смелост,
тяхната инвестираност в демократичните процеси. Освен личностно развитие и може би най-важното за нас, образование в демократичните процеси, и тук не става въпрос само за превенция на някакво рисково поведение, става въпрос за отглеждане на младежки потенциал. И тук с това Академия за младежко участие е може би един от по-успешните, ако не и за пример един от най-успешните проекти като мащаб и капацитет за младежко ангажиране. Това си пролича, Даниел спомена за семинари, за кръгли маси, за обучения, за срещи с депутати. Това да се проектира и да се реализира изисква изключително много усилия, и тъй като ние също разпознаваме необходимостта от това гражданско взаимодействие, съответно не можем да бъдем нещо по-различно от спътник и партньор в този процес. Тук е много важно, отново да искам да изтъкна необходимостта и смисъл от взаимодействие с младежки организации, като Младежко сдружение за мир и развитие на Балканите, защото те са един естествен спътник на редовното образование. Както спомена и Розалина малко по-рано, методите, които са използвани в тази академия, са изключително свързани с неформалното образование, което е един спътник на формалното, редовното образование в училище. Ако училищата са нашите пространства, където се запознаваме теоретично и формално с смисъла да бъдем граждански активни, смисъла да бъдем една полезна част от обществото, то младежките организации са теренните площадки, където на практика се развиват тези умения. И Академия за младежко участие е именно това. Една огромна площадка, на която младите хора всъщност инвестират и на практика прилагат техни умения, развиват компетенции и така нататък. Но най-важното нещо, може би за мен, което е Академия за младежко участие, е, че тя е генератор. Генератор на граждани, на активни граждани. И може би вече сте се убедили от историите на тези прекрасни млади хора, които чухме до сега. Това са нашите бъдещи лидери в много отношения. Някои от тях споменахме. Това е генератор за хора, които са за младежки, ученически парламенти, съвети, общински съвети, между другото. Имаме и, разбира се, в неформални, по други поводи съм виждал тези участници по други публични изяви. Най-малкото в момента може би участникът не присъства, но забелязал съм как имаме други публични изяви от тези млади лидери, срещи с президента, срещи с министри, срещи с всякакви лидери, които ги чуват и слушват, и всъщност, както и Даниел отбеляза по-рано, работата с институциите е добре вдъхновена точно от проекти като тази академия. От една страна младите хора да разпознаят необходимостта да говорят с институциите, и от друга да приближим институциите до младите хора. С това вярвам, че тази академия е постигнала един успешен резултат, и макар и статистиките и данните в началото, които споменахме, да бяха малко плашещи, всъщност правя една малка скоба, тъй като с Национален младежки форум направихме едно проучване. Оказва се, че младите хора, възрастова група 15-29, 18-29 е най-активната в политически процеси в сравнение с други демографски групи. Това си проличава през последните години и след протестите, и около тези явления, но е много важно нещо, че даваме една заявка с тази академия, с това проучване, че тази демографска група не просто не е за пренебрегване, тук виж, тя е именно лидерът и задаващия дневния ред на нашата страна и нашето бъдеще. Много благодаря за това, което чух, и за възможността аз тук от страна на Национален младежки форум да споделя, че сме били някакъв спътник в тази авантюра. Наистина окуражавам всичко това, което младите хора казаха до сега. Включвайте се в подобни инициативи, бъдете част от младежки организации, защото там те ще бъдат ваш спътник на редовното образование и вашето качествено израстване като граждани и личности. Благодаря. Благодаря ти, Ицо. И като завършък, може би да споделя какво планираме, какво следва след края на този проект. От една страна ние със сигурност ще продължим да измерваме ефекта и резултата от това, което сме направили с участниците, с това, което те
ще правят в своите общности, тъй като за нас е важно от една страна ние самите да може да оценим методите и това, което сме развили и приложили, как въздейства, как можем да го подобрим и променим, и от друга страна да си събираме доказателства за това колко е значимо да има такъв тип проекти и формати и да се работи с младите хора. Може би такава амбициозна моя лична цел е да променим разбирането и възприемането на младите хора като проблем. Защото аз вярвам, че младите хора са един ресурс и когато работим адекватно с тях, може да канализираме тази младежка енергия, дух и ентусиазъм в много градивни инициативи и проекти, които да подпомагат живота на нашите общности, а не само да ги сочим с пръсти, да казваме как тяхната буйност е пример за проблеми. Другото, което бихме направили, със сигурност и вече го обсъждаме, е второ издание на тази академия. Само че в нея искаме все по-активно да бъдат въвлечени участниците от първата. Тъй, че това е нещо, което предстои. И другото, което също планираме, е по-малък формат на тази академия, която да се случва на местно ниво, където симулацията на Народно събрание да бъде заменена с симулация на Общински съвет, тъй като някои от самите участници тук споделиха, Общинския съвет е умален формат на Народното събрание и ние вярваме, че това възпитаване и обучение на младите хора в политическите процеси и в това как се формират политиките на местно ниво е много ценно и значимо за общностите, които живеят. Накрая, преди да отворя пространството за въпроси, искам да подчертая, че този проект нямаше да бъде реалност, ако не беше програма Еразъм Плюс на Европейската комисия, откъдето всъщност идва финансирането за всички тези дейности. И тук мога да благодаря и на Център за развитие на човешките ресурси като администратор на тази програма. През цялото време, когато сме имали някакви въпроси или казуси, винаги е имало отсреща някой, който да ни отговори на въпрос, да ни посъветва и да даде адекватна насока как да продължим, тъй като един младежки проект винаги има някакви ситуации, които променят и трябва да бъдем гъвкави и адаптивни, и в тяхно лице наистина имахме партньор, който така да ни помага и да ни дава насоки как наистина можем да бъдем гъвкави. Тъй, че големи благодарности за тях и това е за момента. Ако имате някакви въпроси, готови сме да отговаряме. Най-доброто поведение, тази идея е да се организацията с своите на тези нови проекти, и да ги проекти в това, че се приемат и важно на тези проекти, че се правим листа на кадри, бъдещи листери, тази е поведение. Тези въпроси към участниците, да се споделите. Там ще мисля, че да се личи малко не обаче интересно дали в тези години, които ще правите това, успяли да парите някакви ваши приятел, някакви ваши апартини, които да се инвестирате, нали, хората, които идват на академията и нали да идват и вашите специалисти на вашите инициативи. Въпрос е само към... Благодарим за въпроса. Всъщност, около първия модул на Академията, Младежки парламент Ямбол започна да действа по-активно и честно казано, ако гледаме чисто количествено, може би тогава, ако в Младежки парламент е имало 20 души, сега сме над 50.
И имаме, може би, 10 инициативи, които се развиват успоредно. Отделно не сме мотивирали хора единствено да влязат в младежки парламент Ямбол. Например, в моето училище, когато сме говорили по тази тема, много мои връстници са изявили желание да отидат на подобно обучение и наистина аз съм им дал нали, примери, на които могат да отидат и са ходили. Така че да, мога да кажа, че се разпространява и че ще продължаваме да вършим нашите дейности, така че да достигнат до възможно най-много хора. Добре, други въпроси? Очевидно могат да бъдат и към участниците. Ами, ако няма, мога само да ви благодаря за вниманието и за това, че бяхте част от тази пресконференция. Надявам се и повече хора да са ни гледали онлайн. Ние ще имаме една статия след нея, тъй че може и да я споделите, за да може наистина повече хора да разберат, че младите хора са ресурс и се струва да инвестираме в тях. Благодаря ви.